Гимнастичките, които ще участват във втора група жени многобой са Ванина Стойчева, Левски Илияна, Мария Марева, академик, Мария Карамитева, Тракия, Катрин Тасева, Левски, Мария Тодорова, Левски Плюс, Мария Толева, академик, Йоана Анагностопулова, Левски, Ерика Зафирова, Олимпия 74, Аделина Петкова, Левски Илияна, Антонина Итова, Левски Илияна, Дария Узун, Левски Триадица и Кристи Попова, Левски Илияна. Успех!